Здравейте хора, това съм аз. И както прочетохте от заглавието, днес ще направя клип с а, няколко странни канала, които ми направиха впечатление. И ако ви харесва тази поредичка, дайте един лайк и така. И в случай, че се чудите защо се чувам така е, защото съм леко болен и така, нека да преминем към клипа. Първият странен канал, който видях, е каналът на Бенджамин Бенет, който качва клипове на Sitting and Smiling и както виждате тук има има близо 250 клипа и сигурно се чудите какво има в тези клипове. Ето да прегледаме един клип. Видяхте за какво става, нали, на въпрос. Абсолютно във всички клипове седи и се усмихва на едно място. И също това, което ми направи впечатление е, че изобщо не му писа да стои и седи на... А, не е снимал вече от 2 месеца, но абсолютно всяка седмица качваше по един клип как седи. И абсолютно всички клипове са му по 4 часа, как седи на едно място. Дори имаше и клип, където някой отваря вратата да ви, нали, какво става там. И той, разбира се, дори не помигва, само гледа в камерата. Нека да видим. Да, видяхте, нали, какво направи след като чу, нали, че се отваря вратата, продължи си това там, дет прави. И така, нека да видим следващият странен канал, който видях вчера. Ето го и вторият канал, който, нали, ми направи впечатление. Това представлява той, юзернейм 666. И както виждате, тук има много странни клипове, които, нали, прегледах почти всичките. И така, нека да проверим един от неговите клипове. Никой не може да каже, че когато е бил малък не е гледал такива детски филмчета, но това вече не е... това е коренно различно. Както виждате, тук има кървища и такива работи и абсолютно всички видеоклипове в този канал са свързани с убийства и кървища, както тези анимации, които показах. Също така ще ви покажа какво забелязах. Когато влязах в самият канал, първо впечатление ми направиха каналите, за които се абонирал. И когато погледнах, нали, каналите, 4 от тях бяха на същият потребител, като на този канал. И както виждате, първият най-горе канал е username 2.666, третият е username 666, четвъртият е 666 и петият е username 666. А другите два канала са има абсолютно почти същият материал, като на тези канали username 666 с видеоклиповете. И последният е с някакъв знак, който
мисля, че е китайски или корейски, не съм сигурен. А вторият канал се казва Nana 825763. И така, нека да влезем в другите два различни канала, които ми направиха впечатление. Когато влязох в канала, първи впечатление ми направи банерът му. Както виждате, по банерът има различни снимки от кървища и такива работи. И също така и на този канал ми направи впечатление каналите, за които се абонирал. И един от каналите, за които се абонирал той е Шей Сейнт Джон, който ще видим малко по-късно, и Nana 825763, който е почти същ профил, е на същия потребител, логично. Така, нека да прегледаме първо клиповете на този потребител и после ще прегледаме и другите. Според мен това е един от най-странните канали, защото винаги всичко почва добре, а после завършва лошо. Уверете се сами. Основно такива клипове има в този канал. И нека да преминем към третият канал, който се казва Шей Сейнт Джон. И първо ще ви разкажа историята. Историята на Шей Сейнт Джон е, че тя била супермодел, но била обезобразена от инцидент с флаг. Но след това с времето се възстановила, като използвала части от манекен. Нека да видим едно от нейните клипове. You are Matthews. Let's bring a party and fix it. Hold on. I know my parents were worried about it. Всъщност това ще бъде от този клип. Ако ви е харесал, дайте един лайк и един сабскрайб. Ако този клип събере малко повече лайкове, мога да направя поредица. Така, дайте един лайк, един сабскрайб и чао!